Денис Рейнсма, Дана Голдберг, Елка Ван Хутен, Ариан Адервеен, Дерек Делинт, Карла Харди и Ерон Ван Кьониксбрюхе във филма "Историята на коледния лос". По книгата на Андреас Штайнхефел. Музика Йорит Клайнен и Александър Рьоймерс. Оператор Филип Ван Волсем. Честита Коледа, Макс! Благодаря и на вас. Сценаристи Даан Бакер и Марко Ван Гефен. Режисьор Лоренс Блок. Бягай, бягай! Хайде! Здравей, Макс! Внимавайте! Какво правите? Спрете! Спрете! Вътре, пилета! Ей, Панаман! Той беше! Ето този! Ето го! Чао, Макс! Смотаняци! Да поздравиш баща си, Макс! Отрепки. Карфиол. Гадни мръсни хлапета, проклети дребосъци. Още не. Утре. Разбира се, че баба ще дойде. Мамо, кога идва баба? Вероятно във вторник. Вероятно във вторник. Я, чакай. Изтупай си бутушите. Благодаря, миличък. Моля. Нямаше карфиол. Макс, татко пита как си. Добре. Каза, че е добре. Макс? Трябва ми коледната украса. Макс? Не мога да повярвам колко си търпелив. Канех се да го продам в интернет. Не мислех, че харесваш този стар... Буклук. Взехме ти конзола. Татко има ново гадже. В интернет ли ще ни продаде? Макс. Баща ви обича много.
Кики, ще гледаме филм. Искаш ли да гледаш с нас? Не. Ехо? Има ли някой? Кутия с боя, естествено. О, здравей. Извинявай за бъркотията. Хубаво, яке? Не ми се смей. Боли ме. Ей, малко момче. Току-що паднах и съм малко замаян. Ще остана тук и ще си почина, а ти можеш да ми донесеш нещо за хапване. Става ли? Кифла с тафили, ябълков пай, нещо такова. Става и кифла с наденички. Ехо! И мляко с шоколад. Горещ шоколад. Сигурно нямаш сметана. Макс? Къде си тръгнал? Миличък, тревожа се за теб. Седни, моля те. Не ядеш. Не говориш с мен и Кики. А сега и ставаш посред нощ. И на Кики не й харесва, че татко го няма. Иска ми се нещата да не се бяха случили различно. Но поне ние сме заедно. Да. Ако нещо те притеснява, те моля да ми кажеш. Добре. Нали? Добре. В бараката има говорещ лос. Искам мляко с шоколад. Хайде, да се лягаме. И двамата сме уморени.
Хайде, ела. И си свали якето. Така ли? Хубаво. Много добър готвач. 2 звезди. Да, разбира се. Усещам вкус на босилек. Възможно ли е? Поръчах си детско меню. Ябълков сос и пържени картофки, а? Ага. Добро утро. Тръгвам си. Нещо не е наред с крака ми. Каква досада. Кажи ми поне кой си. Можеш ли да говориш? Аз съм Макс. А ти кой си? Какво ще кажеш за Аполо? Аполо? Да, Аполо, така се казвам. Чуваш ли това, Макс? Гладен съм. Аполо е малко гладен. Може ли мляко с шоколад? Макс, имате ли? Макс? Мляко с шоколад? Макс, събуди се. Закуската. Идваш ли? Добро утро. Здравей, Поспаланко. Виждам, че апетитът ти се е върнал. Да, Тръгвам. Фъстъчено масло? Ти никога не ядеш фъстъчено масло. вече ям. Ще се заемете с елхата, нали? Да. Добре. Чао, деца. Чао! Не може ли да паднеш малко по-встрани? Извинявай, шефът ще плати защитите. Кой е шефът? Какво? Шефът ли? Ами дядо Коледа. Дядо Коледа? Да, аз му тегля шейната. Теглиш шейната на дядо Коледа? Да, но нещо се обърка. Случва се, никой не е виновен. Само, че паднахме. Аз паднах тук, а той се търкулна някъде другаде. Дядо Коледа не съществува. Добре, да поговорим за това. Представи си, че ти кажа: здравей, Макс, хубав пуловер, но мисля, че не съществуваш. Не е приятно, нали? И на него не му харесва, така че не му го казвай. Ще дойде скоро, така че си мълчи. Ще дойде тук. Да, Но как ще разбере, че си тук? просто си знае.
Откъде е този медал? А? Какво? Това. Медал ли? О, това не е... А, медалът ли? Да. Дядо Коледа ми го връчи за отлично владеене на навигацията, ускорението и други свързани неща. Стига толкова за медала. Да говорим за мен. За лоса. Макс, да тръгваме! Елхата! Макс? Мускули, издръжливост и най-вече интелигентност. Опитай се да водиш нормален разговор с кон, а? Невъзможно е. Преди време да ти кажа... Ехо? Макс? Макс, преди време изстреляха ракета до Луната. Знаеш ли как се казваше? Не, Аполо. Познай на кого я кръстиха. на теб. Да, Защото си бърз като ракета. по-бърз. Трябва да разнасям много подаръци. Нали знаеш? Знаеш ли от кога те викам? Вкусно ли беше? Да. Знаеш ли кое е вкусно? Не. Сламата. Какво? Сламата. Това е най-любимата ми храна. Най-хубавата. Питай ме, коя ми е любимата храна. Хайде, питай. Коя е любимата ти? Сламата. Сламата. Някога правеха сандвич на грил с... Сламата е не просто вкусна, тя е... Не е вкусна. Тя е просто... Сламата е не просто вкусна. Хайде да вървим. Защо има стълба на прозореца ти? Удобна е. Какво е удобното? Просто е удобна. Не разбирам. Кики! Кики! Какво правиш? Да, и аз това се питах. Не можете ли да четете? Забранено за деца. Но ние сме на пътя. Тук е забранено да се говори. Не е разрешено дори да издавате звуци. Гледането също е забранено. Да се стои неподвижно също. Забранено е въобще да сте тук. Ясно? Забранено е. Да не би да ми се смеете. Това ли правите? Смеете ли ми се? А? Какво? Много поздрави от мама. Така ли? Да, каза ни. Ако срещнете Панеман, да го поздравите от мен. Така ли? Да. О! Много мило. Тогава и вие поздравете майка си от мен. Добре. Добре. Чао. Чао! Макс, знаеш ли къде е украсата? Не. Макс, Да. този лос ми каза нещо. Какво? Сламата е не само вкусна, но и хранителна. Така ли каза? Да. Чух вратата и реших, че си ти. Мога да ти обясня. Не вярвам. Трудно ще дадеш научно обяснение. Кики, това е лосът на дядо Коледа. Не вярвам. Той не съществува. Ето, пак се започва. Не искам да започваме безкрайен спор.
Освен това, дядо Коледа, който не съществува, няма лос. Има 9 елена. Елени? Не, няма начин. Камо ли пък 9? Те са Бързоход, Танцор, Скок, Люлиско, Кометата, Донор, Купидон, Блицен и Рудолф. Но и те не съществуват. Кики! Не съществуват, защото дядо Коледа няма елени, а има лос. Аполо. Аполо ли се казваш? Ами... Кръстили се ракета на него. Аполо 11, който каца на Луната през 69-та. Кръстена е на римски бог, а не на някакъв лос. Не се приближавай повече. Назад. Назад. Върви си. Махай се. Откъде намери този лос? Падна. Добре, ще проверя тази работа в интернет. Но едно нещо е ясно. Може да говори, но е голям лъжец. Това е Кики. Смела млада дама. Надарено дете е. Много ме дразни. Би могло да има вероятност. Тя да е поне малко права. Какво значи това? Истината е, че официално не ме наричат Аполо. Как те наричат? Лоса. Лоса? Но защо не каза така? Исках поне веднъж да имам хубаво име. Нещо специално. Онези тъпи елени имат имена като Лиско и Блицен и Флицмен. Аз съм просто Лоса. Значи съществуват? Кой? Елените. Да, за съжаление. Самодоволни досадници. Но ако елените теглят шейната, ти какво правиш? Изпитанията. Изпитания ли? Те също са много важни. Добре де, не се обиждай. Не разбираш ли? Катастрофирах, Макс. Имаш ли представа колко съм загазил? Никога няма да ми позволят да тегля истинската шейна. Ще е чудо, ако шефът не ме уволни. Лоса ми харесва повече от Аполо. Какво? Макс и Лоса. Звучи по-добре. Да крадем слама? Да, Панеман има цял хамбар. Няма да забележи, че няколко бали липсват. За да паднеш, трябва да летиш. Как може лос да... Кики, Нарушава много физични закони. престани с тази твоя наука. Ще ми помогнеш ли или не? Макс, ти си луд. Панеман стреля по всичко, което мърда. Добре, тогава ще го направя сам. Чао! Макс, имам по-добра идея. Наслаждавате ли се? Олеле, какво правите тук? Може ли да ни дадете малко слама? Ще броя до 3 и... За мама е. Организира украсата на коледния мюзикъл и трябва много слама. Слама ли? Да, но не смее да помоли. Малко е срамежлива. Колко? 10 бали. 10. Да, най-малко. Значи мога да я зарадвам с 10 бали? Ще е много благодарна. Така ли? Тогава да го направим. Хайде. Кажете на майка си, че ще ги докарам до вечера и... Не. Не казвайте нищо. Изненада. Тя много обича изненадите. Хубаво. Здравейте! Прибрах се! Ехо?
Гледай как завива по релсите. Макс? Опа! Макс? Влизам да знаеш. Здравейте! Мама? Лоса! Да, истински лос. Адресът ми е... Мамо! Адресът ми е улица Горна... Ще звънна в полицията. В бараката има говорещ лос. Лоса на дядо Коледа! На дядо Коледа ли? Добре, в опасност си. Какво ще направиш? Опасност! Добре, да видим докъде стига. Кирстен, умея да преценявам хората и усещам, че ти си много състрадателен човек. Благодаря, лос. Но те моля повече да не крещиш така. Не е нормално. Ушите ми пищят. Пищят и не спират. Ето така. Би. Ти колко време мислиш да останеш тук? Нали не ви притеснявам? Не. Просто се чудех. Кракът ми почти се оправи. Когато шефа дойде тук, ще си тръгна. Дано не е сърдит. Ако е сърдит, ще ме уволни и ще остана без работа. Лос, чуваш ли ме? Високо и ясно, Макс. Само дето ми пищят ушите. Ето така. Бип. Ще вляза още навътре в гората. Отивам. Добре. Отдавна не е бил толкова щастлив. Панеман идва. Повтарям, Панеман идва. Рано е. Какво търси тук този откачалник? Коледен мюзикъл ли? Така му казахме. Господин Панеман, каква изненада? Слама? Господин Панеман ли? Кирстен, с теб сме съседи от много време. Време е да започнеш да ме наричаш Хуго. Така съм свикнала, господин Панеман. Вече можеш да ме наричаш Хуго. Предпочитам господин Панеман. Хуго. Добре, Хуго. Здравей. Здравей. Здравей, Хуго. Докарах 15 бали, реших да донеса малко повече. Не се знае. Къде да ги оставя? Просто ги разтовари тук. Тук ли? Да. А не в бараката. Не. Тук е добре. Добре. Хубаво. Добре, чудесно. Ние отиваме да подрежем коледната елха. Кирстен, искам да те питам нещо. Застрелях едно диво прасе. Гръмнах го. И е много голямо само за мен. Затова се чудих дали... Аз... Каня те на вечеря у дома. Вземи и децата. Много съжалявам. Съжалявам, но няма да мога. Мама пристига до вечера. Колко жалко. Опа! Какво беше това? Кое? Има ли нещо в бараката? Не, в бараката няма нищо. Не. Повярвай ми, възможно е те да са вътре. Кой? Онези негодници, хлапетата. Направи нещо. Ще ги прогоня веднъж завинаги. Къде са? Къде са те? Чакайте, господин Панеман. Чакай, Хуго. Хуго. Ще се радвам да вечеряме заедно. Наистина. Да. Да, много съм глупава. Забравих, че мама се отказа да идва. Бих искала да видя как си приготвил това диво прасе, което си убил сам.
Около 7? Идеално. Мамо, дядо Коледа! Върви, миличка, хайде. Но това е дядо Коледа! Ти сам ли убиваш тези животни? Да. Макс, не ядеш. Не ми се яде глиган. Това е пиле. Миличка, това е диво прасе. Не, мамо, пилешко е. Не. Диво прасе е. Питайте мен, защото аз го убих. Господин Панаман, явно сте убили пиле. Добър вечер. Да. Извинявам се, че ви притеснявам, но случайно да имате лос в плевнята? Какво? Лос. Лос ли? Не. Имам пилета. Това ни е достатъчно. Благодаря. Чакайте, един момент. Къде казахте, че е? Мамо, искам да си ходим. Няма да стоим още много. Тук е пълно с мъртви животни. Да, някои хора просто обичат да убиват животни. Психопати. Анонимно обаждане, истерична жена, лос в бараката, някъде на улица Горна. Това е. Да. Решихме, че някой може би си е направил шега. Ако видите или чуете нещо, обадете ни се. Добре. Къде отивате сега? При съседите? Няма смисъл. Днес след обед бях там и ви уверявам, че нямат нищо в обора. Там определено няма лос. Няма никакъв лос. Да, още по-добре. Значи се прибираме. Приятна вечер. Така е, да. Добре. И така, Кирстен, как върви коледният мюзикъл? Добре, Така ли? Колко добре. просто отвратително. Този тип е направо непоносим. Само като го видя и ме пробиват в тръпки. Мисля, че те харесва. О, я престани. Отивам да видя лоса. Добре, миличък. До после. Да влизаме, хайде, студено е. Уго си пада по теб. Изправил си се. Това е сигурно. Можеш ли да ходиш? Няма да е проблем да се разтъпча. Олеле! Добре ли си? Да, няма нищо притеснително. Искаш ли да си починеш? Няма нужда да не съм на 80. Сигурен ли си? Кратка почивка ще ми се отрази добре. Все пак още се възстановявам. Разбирам те. Мляко с шоколад? Няма да откажа. Ама че фухлювци. Домът на семейство Панаман. Здравей, татко. Това е чудесно. 31 по Целзий. Лягам си. Така ли? И кога? Какво му стана? Баща му е. Разделихме се преди 6 месеца. Кики го прие, но той Но Макс не. още се сърди. Мамо, татко иска да говори с теб.
Да. О-хо! Лос, Да? как така летиш? Защо? За да катастрофираш, трябва да летиш. Ти наистина си умна. Въпросът не е странен. Все пак имаш красиви рога, но те не са крила. Крила ли? Това би било странно. Просто използваме звезден прах. Звезден прах ли? Виждаш ли това на врата ми? Вътре е. Звездният прах е чудесен. Ако вдъхнеш малко, започваш да се носиш. Ако поемеш силно, излиташ като ракета. Аз си смъквам доста, но все пак съм професионалист. Лос, Кажи, Макс, чувам те много добре. утре ще гледаме ли филм? Става? Добра идея. Отдавна не съм гледал. Ще донеса пуканки. Става ли? Добре, лека нощ. Сладки са неща, Макс. Миличък, знаеш, че Лоса не може да остане, нали? Когато от дядо Коледа дойде. Знам. Сладки сънища. Мамо! Телевизорът го няма! Този с очилата е лошият, нали? Не, това е Хари Потър, той е добрият. Нямам му доверие. Всички ли имат вълшебни жезли? Да, Трудно ми е да повярвам. пак ли междузвездни войни? Да, може. Ела тук, дребен гризач. Хо-хо! Купете си коледна елха! Хубави, пресни коледни елхи направо от гората. Тук се продават най-хубавите коледни елхи. Да, насам коледни елхи. Хо-хо-хо! Коледна елха, госпожо. Искате ли? Специално за вас отсечена. Не, благодаря. Много хубава брада. Знаеш ли, Макс, работата ми е чудесна, но ако зависеше от мен, щях да тегля истинската шейна и да раздавам подаръци. Разбираш ли? Добре, Само че правя изпитателните полети. Така стоят нещата. Няма как. Понякога просто няма какво да се направи. защо говориш така? Ами, разбрах от майка ти, че баща ти... Защо си говорил с нея? Не, Макс. Опитвам се да кажа, че... Разбирам защо си малко... Не разбираш нищо. Всички се правят, че всичко е наред, но не е така. Баща ми е в Мексико с онази гадна Естер. Аз съм в бараката с глупавото влакче и с някакъв глупав лос. Макс! Макс! Не си ли у вас? Какво ти казах току-що? В квартала съм. Веднъж и при мен всичко да мине гладко. Нещо против? Не, нямам нищо против. Но мислех, че утре ще дойдеш. Мамо! Ало? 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 Съжаляваме, предплатената ви карта е празна. Такъв е животът. Веднъж имаш пари, друг път не. Вие да не се каните да ме оберете или нещо такова? Не. Извинявам се, госпожо, но... Интуицията ми казва, че трябва да ви помоля да ме закарате. Интуицията ви. Шегувате ли се? Нахален сте? Извинявам се, госпожо. Нахален негодник. Ха-ха, просто се пошегувах. Качвайте се в колата.
Айде. Влизайте. Да. Здравей, Макси! Да не загуби мама и тате. Вярно, само баща си. Я поплачи малко, а? Пусни ме! Ядосан ли си, а? Смутаняк! Лос! Хей! Хей! Много добри момчета. Лос, Не се тревожи, Макс. извинявай. Ей! Всички се ядосваме понякога. Хей! Какво беше това? Панеман, Къде? хрумна ми нещо. Хайде, Лос. 1, 2, 3! браво, Лос. Замръзна ми мозъка! По дяволите! Тихо, Лос. Не може да бъде. Не може да бъде. От дяволите! Имала съм и по-големи неприятности. Здравей, бабо! Здравей, малкото ми бомбонче, как си, миличък? Искам да те запозная с един човек. Дядо Коледа. Браво, бива си те. В началото не забеляза. Значи, ти си този, който се е грижил за моя лос. Добре. Ако никой не е против, бих искал да поговоря с него. Малко бързо. Въобще не е малко, Сани. Въобще не е. Макс, ще заведеш ли дядо Коледа до бараката? Лос. Водя ти някого. Здравей, лос. Макс. Би ли ни извинил за малко? Осъзнаваш ли колко е сериозно това? Да, шефе. Тракащ винт. Кой се паникьосва заради някакъв винт? Извинявай, шефе, стъпи саме. Знаеш ли какво преживях през последните дни? Няма да се повтори, шефе. Следващия път... Непохватен си. Шефе, наистина имаше хлабав винт. Шейната не беше в добра форма и затова... Ти си безполезен. Трябваше да помоля някоя крава. Добре, шефе, разбрахте. Извинявай, шефе. Не трябваше да казвам това. Шефе? Шефе? Добре ли си? Лос, Да, шефе. къде ти е звездният прах? Къде ли? На врата ми. Не бива да подслушваш.
Не, той виси на врата ми. Праха ли си изгубил? Какъв е този прах? С него лети. Беше в медальона. В медала ли? С него лети. Лос. Ще те попитам още веднъж. Къде ти е звездният прах? Шефе, ако не виси на врата ми, значи не знам къде е. Могат да си намерят, дебел. Мамо, дядо Коледа ще удуши лоса. Еди! Да не си полудял. Пусни го. Къде ти е прахът? Тук не се държим така с животните. Еди, Благодаря, госпожо. моля, миличък. Еди ли? Това му е малкото име. Дядо Коледа е артистичен псевдоним. Вече не е, Сани. Вече не е. С дядо Коледа е свършено. Шефе, не говориш сериозно. Край. Без звездния прах не могат да летят. Шефе, веднага ще го потърся. Навсякъде. Ще го намеря и си тръгваме. Не си прави труда, Лос. Това е краят. Шефе, а какво ще стане? С Коледа. Знам, Лос. Ужасно е. Но няма да има Коледа ли? Това са глупости. Просто си малко разстроен. Ела с мен. Сани знае точно от какво имаш нужда. Чуй ме, Еди. Ти си дядо Коледа. Има само един дядо Коледа. Ти. Ето, изпий това. Кой е дядо Коледа? Аз. Точно така. Ако дядо Коледа се оттегли, можеш да останеш тук. Можеш да останеш, нали? Мисля, че да. Ще е забавно. Да. Има много слама. И можем да гледаме филми до насита. Да. Искаш ли да си пуснем филм? Точно сега не ми се гледа, Макс. Защо? Защото Коледа се провали и то по моя вина, Макс. Ако не бях паднал... Самият дядо Коледа каза, че това е краят. Да, но аз съм виновен. Ако не бях изгубил... Ако не бях изгубил звездния прах... Къде може да е? Остави ме сам за малко, Макс. Стига, Еди, стигни се. Кой е дядо Коледа? Аз съм. Защо си тук? За да радвам хората. И как ще го направиш? Като им нося подаръци. И какво ти пречи да го направиш? Сани, не знам. Кажи ми, какво ти пречи, Еди? Нищо и никой. Браво! А сега пак. Кой е дядо Коледа? Внимавай, моля те. Аз съм. Браво! И защо си тук? За да радвам хората. И как ще го направиш? Като им нося подаръци. И какво те спира? Нищо и никой. Само така, Еди! Това вече е друго нещо. Кой е дядо Коледа?
Лос, Да, знам къде е звездният прах. какво? Панеман го взе. Панеман ли? Да. Да. Защо не ми каза веднага? Макс? Макс? Сигурен ли си в това, което казваш? Наистина ли си сигурен, че е у него? Да. Добре. Може ли да кажеш на дядо Коледа веднага? Макс? Чу ли ме? Добре, Лос. Кой е дядо Коледа? Аз съм дядо Коледа, Защо си тук? за да радвам хората, И как ще го направиш? като им нося подаръци. А какво те спира? Нищо и никой. Кой е дядо? Какво, миличък? Знам къде е звездният прах. Пуснете ме! Къде е този панеман? Това не е добра идея. Къде е този панеман? Утре ще отидем заедно. Сега трябва да си починем. Звездният ми прах, пуснете ме! Еди, утре сутринта. Ще пусна това за пране. Сладки сънища, Еди. Макс, дава ли си леглото? Няма нищо против. Тази вечер ще стои при Лоса. Хайде. Ела. Мамо. Дядо Коледа каза, че си непохватен, а после се опита да те удуши. Помислих си, че ако си мълча за звездния прах, може... Че може да остана ли? О, Макс. Сега искам да ме чуеш хубаво. Ако шефът мисли, че съм непохватен, това значи, че е прав. Не, Прав е, Макс. Наистина. Все пак катастрофирах. Това е истината. Но има нещо, което направих много добре. Поне катастрофирах точно в най-подходящата барака. Иначе нямаше да те срещна, Макс. А това щеше да е жалко. съгласен съм. Да, но не мога да остана. Не е възможно. Но се надявам да идвам да те виждам. Как така? Отново ще мога да летя. Да, Може ли да те посещавам? Един момент. Може би искаш тази слама да е за теб? не. Ето, хванах те. Искаш да си изядеш сам, нали? Нищо подобно. Знаех си. Само да не се бием с храната. Така я пилеем. Ей, не виждам нищо. Добър вечер, господин Панеман. Да, извинете, че ви безпокоя по това време, но разбрах, че у вас има нещо мое. Може ли да вляза, моля? Не. Да, може би не се изразих ясно. Звездният ми прах е у вас, а без него не мога да летя. А ако не мога да летя, няма да има Коледа. Той е в малка кутийка с звезда. Разкарай се! Господин Панеман, не мисля, че... От качалка! От качалка ли? Знаете ли кой съм аз? Знаете ли кой съм аз, господин Панеман? Аз съм дядо Коледа. Господин
Панеман. Аз съм дядо Коледа. Кой е дядо Коледа? Аз съм дядо Коледа. Сега ще ви науча. Пуснете ме. Хайде, господине. Знаете ли кой съм аз? Аз съм дядо Коледа. Да. Аз съм Ние също. Лос. Ти чу ли това? Макс, чу ли нещо? Мамо? Да? Дядо Коледа го няма. Да, господин Панеман. Добро утро, Хуго. Може да ви прозвучи странно, но снощи да ви е посещавал някой на средна възраст. Да. Да. Да, т.е. нас. От качалка ли? Малко е ексцентричен, но... Извикали сте полиция? Арестували са го. Да не са полудели. Опит за обир ли? Мили Боже. Звездния прах, къде е? Къде е звездният прах? Дадохте ли му го? Нямам представа за какво говориш, скъпо момче. Кръгла кутийка с звезда върху нея. Нямам представа. Лъжеш. Видяхте да я слагаш в джоба си. За нея ли става дума? Да, при мене. Искаш ли я? Да. Добре, няма проблем. Сега ме чуй. Ще ти я дам срещу един лос. Чули ме? Кретен. Лос. Ще пазиш ли лоса? Ние отиваме за дядо Коледа. Добре. Всичко ще бъде наред. Да тръгваме. Върнаха ли се? Не. А сега? Не. Макс, Да. върнаха ли се? Не. Защо се забавихте толкова? Лоса ще полудее от тревога. И къде е дядо Коледа? Да, Кирстен Вагенер е. Бихте ли ме свързали с психиатрията, моля? Закарали са го в лудницата? Защо? Казал е, че е дядо Коледа. Трябва да го освободим. Къде мислиш, че ходихме? Като затворе. Дори не ни пуснаха вътре. Баба ги засипа с всякакви обиди. Не е смешно, Кики. Изобщо не е смешно. Може би трябваше да си там. Да, Кирстен Вагенер. Разбира се, че има минутка. Да.
Къде е дядо Коледа? Затворили са го в лудницата. В лудницата ли? Ще ти обясня по пътя. Хайде, ще спасяваме ли Коледа или не? Признавате ли, че сте малко объркан? Бях малко объркан. Мислели сте, че сте дядо Коледа? Не, аз съм дядо Коледа, това е. Сега трябва да тръгвам или няма да има Коледа? Аха. А може ли да попитам какво работите? Извинете, търсят ви по телефона. Изглежда е спешно. Не сега, Герда. Заед съм. Извинявам се. Продължете, моля. Добре, какво да направя? Нищо. Стой тук и пази тишина. Връщам се веднага. Хайде! Хайде, излизайте! Вече ми писна. Писна ми. Лапета. Внимавай, Макс! Ей, знам, че си вътре, дребосък. Ако отвориш вратата, веднага ще те пусна. Да, ще броя до 3. Макс! Предупредихте. Какво правиш, лос? Под дяволите! Ще те заболи много само за един миг. О, това наистина ме успокои. Да, това не се вижда често. Знаеш ли какво друго мога? Да пея. Например, веднъж в една декемврийска нощ хвърли от звездния прах по него. Да, мога да пея. Какво друго? Да, правя имитации. Комедийни. Например, да, ето тази. Да. Ей, Берт, в ухото ти има банан! Познай, когато споменеш Бърт, другият обикновено е Арни, но така се издадох. Нещо друго? Хобита! Имаш ли хобита? Моите са толкова много, че вече ги забравям. Гледаш ли филми? Или нещо друго? Кънки на лед?
приличаш на играч на дартс. Познах ли? Лъвувам. Охо! Ето на 3, 2, 1 и... излита! Леле, това си го бива. Да, а сега е твой ред. Страхотно е! Страхотно! Макс, да превключа ли на турбо? Какво е това турбо? Ето това е турбо! Добре, травми от детството. Имате ли? Чуйте ме. До сега през целия си живот не съм пропускал Коледа. Много добре, продължавайте. Давайте. Това ли е? Да, това е. Защо ми причинявате това? Господине, налага се. За дядо Коледа. Добре. Забележителен жест. Групата ви приема. Ало? Шефе, аз съм! На покрива съм! Лос? Да! Моят лос. Къде си? На покрива! Идваме да те вземем. Можеш ли да се качиш горе? Лос, идвам веднага. Добре? Ужасно мръсен комин. Хайде, шефе, още малко! Момчета, да имате място за един старец. Разбира се! Пълен напред, Лос. Нямаш грижи, шефе! Извинете, но тя не спира да звъни. Да, моля. Да, най-после. Аз съм... Чуй ме, откачалко. Ако не пуснеш дядо Коледа на мига, ще ти натикам телефона в... Как така си е тръгнал? Току-що отлетях, госпожо. Дръжте се! Яхна един лос. Благодаря. Герда, ще ми биеш ли една инжекция, моля? Какво има? Мамо? Мамо? Добре, миличка. Трябва да ти кажа нещо, но не изпадай в паника. Макс? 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 Здравей, мамо! Благодарим ви, че летяхте с лоса. Приземихме се. Вземете си багажа. Така, хайде, малкия. Ох, сине. Никога повече не ме плаши така. Никога. Обещаваш ли? Беше страхотно, мамо! Включихме на турбо. Да, синът ти спаси Коледа, Кирстен. С лоса.
Заслугата е негова. Аз само помагах. Така ли? Вярно ли е, Лос? Да. Поне отчасти. Направихме каквото можехме. Време е да тръгваме, синко. Не забравяте ли нещо? Браво на теб, Кики. Браво. Как изглеждам? Секси. Охо. Мамо, Обади ми се. Лос, Да, хайде. идвам, шефе. Аз... Да, няма как. Двамата с теб сме добър екип. Нали знаеш? Нали знаеш, Макс? Не бях прав за този Лос, Сани. Той е златен. Знам. Като шефа си. Грижи се за себе си, стари приятелю. Стари приятелю. Да, извинявай. Трудно ми е да се разделям и говоря странни неща. Татко ме наричаше така. О, извинявай. Не исках да... Не се тревожи. Няма проблем. Трябва да тръгваш. Да. Заминавам. Аз... Заминавам. Чао. Чао. Благодаря, Макс. За всичко. И аз благодаря, Лос. Хайде, Лос, да тръгваме. Да кажа ли? Хо-хо-хо. Давай, Еди. Не значи нищо. Такава е традицията. Добре. Ще го кажа. Хо-хо-хо. Някой ден ще мина да ви видя. Няма да падам. Чао! Чао, Макс! Чао, Еди. много хубав цвят. Какво ли има вътре? Химически комплект! Чудесно. Как се правят експлозиви? О, Само се закача, мамо. Не е вярно. Никакви експлозиви в къщата. колко жалко. Хайде, да си лягаме. Може ли да пина още едно? Разбира се, мамо. Пийни си. Добре, маймунки, сладки сънища. Целувка. Ало? Макс? Там ли си? Еди? Здравей, Макс. Намери ли подаръците? Да, благодаря. Макс! Макс! Лосът иска да ти каже нещо. Здравей, Лос. Успях, Макс! Разнесохме всички подаръци! Наистина ли? Да! Това е страхотно. Близо ли си до прозореца? Да. Виждам ви. Гледай сега! Много добър номер, Макс! Браво, Лос. Макс, да знаеш, че ще го мъмре за това. Добре. До скоро, Макс! Чао, Лос. Мамо, знаеш ли, че... Късно е, децата си легнаха. Не, няма да го направя.
Остави го на мира. Става ли? Нужно е време. Можеш да се обадиш утре след обед. Искаш ли? Добре, чао. Един момент. Татко. Да. А ти? Да. Да. Татко, днес летях. Дългата версия или кратката? Сигурен ли си? Ще отнеме време. Добре. Кога започна? В петък. Преводач Пламен Озунов. В филма озвучиха артистите Ралица Стоянова, Симона Стоянова, Яница Маслинкова, Георги Стоянов, Владимир Колев. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиа Линк. Well, there's nothing left to wish for, 'cause it's Christmas time. Sleigh bells ringing, Santa's passing through. Children singing especially for you. We're singing let it snow, and tell us where to go under the mistletoe. Baby, let me glow, it's Christmas, the best time of the year. Decoration everywhere, having the best time of our lives. And everyone is longing for Santa to arrive. But I don't need to hang my stocking there upon the fireplace, because the only present that I need will be your smiling face. Snow is falling down, the treetops turning white, and I have you by my side. But there's nothing left to wish for, 'cause it's Christmas time. Sleigh bells ringing, Santa's passing through. Children singing especially for you. They're singing let it snow and tell us where to go under the mistletoe. Baby, let me go, it's Christmas, the best time of the year. The best time of the year. It used to be a cold and dark December. I didn't really know just where to go. But now you give me something to remember. A special Christmas kiss under the mistletoe. Sleigh bells ringing, Santa's passing through. Children singing especially for you. We're singing let it snow and tell us where to go under the mistletoe. Baby, let